Здравейте! Добре дошли в моя канал за астрология и окултни науки. Аз съм Александър Ризов, занимавам се предимно с астрология. Това е едно мое бързо видео, което ще ви обясна, ако сте родени на границата между две зодии, как се изчислява коя сте точно. Тоест зодия на границата със следващата. Примера, който ще дам, е един единствен и е с дата 20.04.1995 година, 16 часа и 8 минути и 58 секунди, София, България. Човек роден с тези данни е Овен, но човек роден една секунда по-късно, т.е. 59 секунди, и всяка следваща вече е в Телец. Т.е. човек роден на 24.1995 година в 16 часа примерно и 10 минути в София вече е Телец, но роден в 16 часа и 8 минути и 55 секунди примерно е Овен. Така е с абсолютно всички зодии хора, които са родени на деня между прехода между две зодии. И не са и двете зодии. Точно се изчислява по натална карта коя зодия са. Би могло да има влияние съответно и от следващата зодия, но това ще е много леко. Предполагам, разбрахте идеята за начина на определяне на точната зодия на хора, родени между двете. Няма човек, който аз съм между Овен и Телец, съм и двете. Не. Или е само Овен, или е само Телец. Може да има съвсем леко влияние от съседната зодия. Другото, което в това видео набързо ще обясня, какво е втора и трета зодия, т.е. асцендент и луна. Втората зодия е асцендента, това, което е на 9 часа. В случая тук е Дева. Това, което дава асцендента, е същото, каквото е самата зодия, но характерното в това, в какво човек ще бъде най-добър по-скоро. Тоест, ако един човек е, да кажем, както тук на тази карта е Овен, но асцендента му е, да кажем, Рак, то той ще си има характерните черти на Овена. Но всичко свързано с Рака ще го прави по най-добрия начин. Примерно както раците са свързани с нещата в дома, с семейството. Т.е. един Овен с асцендент Рак, каквото и да трябва да прави по дома, каквото и да свърши с семейството, ще го прави изключително добре и стриктно. Третата зодия е Луната. Тук ще използвам примера от тази натална карта. Примерно Луна в Козирог. Ето един Овен. Тук има, който е асцендент Дева. Луната е в Козирог. В случая, характерното за Овена си го има. За асцендента казахме по какъв начин работи. А Луната е самата емоционалност. Третата зодия, т.е. на този Овен, емоцията ще е с типичните характерни черти за Козирога. Но това ще е само начина и емоция. Ще влага много емоция в това, което прави като Козирог. Когато трябва, примерно, за Козирога, пък обратното на Рака, те са двойка срещу положни. За Козирога се очаква кариерата като цяло, гонят Козирозите, всичко в работата. Така, един човек с Луна в Козирог, цялата му емоция ще е с хъс към работата, с емоционалността. Каквито и да са другите зодии с характерни за тях, винаги като емоционална природа Луната ще клони към Козирога.
И по този начин това е характерно за трите зодии. Основната си основна, втората си казва, нали, това, което ви споменах преди малко, хъса, с който ще се правят нещата и стрикността един вид, тя се явява Седемта втора зодия, докато третата зодия, тя не е маловажна, но там най-много роля играе самата емоционалност. Можете да последвате канала ми, да разгледате другите видеа, уроци, книгата ми и всичко качено в профилът ми тук. Всичко добро за сега!